Моето име, казвам се Мартин Костадинов. Дойдох в тази държава 95-та, когато бях 14 или 15 годишен. Дойдох тук в май 95-та и станах 15 в един месец по-късно, юни. Дойдох тук с моята мама и тати. Аз съм средното дете, имам един стар брат, един млад брат и сега са в цялата... живеят тук, живея в Канада и в Европа. Аз съм само останалия тук. Купих моята къща от моята майка и живея тук. Последните близко 20 години си имам моя собствен бизнес, който чисти коли. И много обичам да го правя това, обаче не мога да го правя цял живот, защото е много физическа работа и затова реших да правя нещо различно, като да продам къщи и да помагам на хората да или продават, или да купуват къщи. И затова съм тук и много обичам тази работа и не мога да чакам да помогна на много други хора да си купят или продадат къща.